Здравейте и много се радвам да ви видя днес на нашата лекция. И бих искала да започна от нещо много важно в момента, тъй като наскоро минахме през есенното равноденствие, а това е един много силен период. И не бих се изненадала, ако мнозина сред вас не се чувстват съвсем във форма, имат някакви болешки. И наистина най-голямото правило за оптимално здраве, което мога да ви дам, е да живеете според естествените закони. И тъй като ние се състоим от енергия, ние сме същества от енергия, затова трябва да се съобразяваме с естествените енергийни ритми, които се случват във всеки един момент в Вселената. Защото всяка една клетка вътре в нашето тяло е като едно малко вътрешно слънце. И за да можем да живеем оптимално, трябва да живеем и да се храним по такъв начин, че да успяваме да получим максимално голямо количество информация от светлинните източници от космоса и да вкараме тази информация вътре в клетките на тялото си. И за това всъщност трябва да направим така, че течностите вътре в тялото ни да съдържат минимално количество хаос и напрягаща информация. Колкото се може по-малко това да влиза в нашето тяло. И ако сте се запознали с работата на Тони Райт, ще видите, че той твърди, че ние всички живеем в едно непрекъснато състояние на лудост. Нещо, с което аз съм абсолютно съгласна. Нека да разгледаме един от аргументите в полза на това твърдение. Много хора в момента твърдят, че не можем да живеем без да поемаме хранителни добавки заради силния дефицит на различни вещества и минерали в почвата. Но не можем в същото време да твърдим, че тези хранителни добавки съдържат същия резонанс и пълната картина на необходимите вещества, както навън в природата, в естественото им състояние. И в същото време трябва да знаем, че за да осъществим пълния си потенциал, трябва да поемем също така и пълната отговорност ние сами да излекуваме почвата си. Защото, както казва Рудолф Штайнер, ако искате да излекувате себе си, първо излекувайте земята си. И за това всъщност трябва да забравим досегашния си подход и гледната си точка, че сме една абсолютно несвързана единица, че не обменяме енергия с нищо друго във Вселената. Това е налудно. И затова първото нещо, на което трябва да научим децата си, е, че всичко в тази Вселена е взаимосвързано. Нека сега да разгледаме какви са тези естествени ритми, за които говоря. На всеки 2 часа от денонощието, всъщност резонанса, вибрацията в нас се променя лекичко и би трябвало да сме в състояние да усетим тази промяна. И затова ние трябва да вибрираме в синхрон с тези промени, а не срещу тях, в противоречие. И за да можем да чувстваме тази промяна, на първо време трябва да успокоим целият този хаос, който се случва в течностите в организма ни. И затова на изток, всъщност източната философия твърди, че трябва да се, всъщност тези разлики на всеки 2 часа в резонанса ни, са в синхрон с различни емоции вътре в тялото ни, което отговаря и на различни органи, които всъщност складират в себе си тази енергия и тези емоции. И затова именно в рамките на този 24-часов цикъл, тялото е в състояние да прочисти всички тези органи, ако е в хармония с тези вибрации, които се случват. Но ако имаме дисхармония или дисонанс, тогава тялото не може да се справи с изчистването на органи. Извън този двучасов цикъл, за който споменах, всъщност във всяко едно денонощие имаме смяната на деня и на нощта. А Земята съдържа всъщност различен заряд в себе си през нощта и през деня. А този заряд съответства на различните минерали и на обмяната на веществата вътре в тялото. И точно там вече виждаме как се осъществява движението и трансмутацията или трансформацията вътре в тялото. Затова в същото време не трябва да забравяме, че имаме и един двудневен цикъл, който се осъществява благодарение на Луната и нейното влияние върху организма. Т.е. Луната влияе на различни части на тялото и през 2 дена се фокусира върху различни органи. И вече според влиянието и според различните дни, времето от годината, ние можем да приведем в резонанс всички свои органи, системи и емоциите си. И
същото време имаме и така наречения лунен цикъл, който е свързан с нарастването и намаляването на Луната. По време на нарастването на Луната тялото абсорбира по-лесно, а по време на намаляването то пуска по-лесно и всъщност по-лесно се случва елиминацията на токсини в организма. И същото време, когато имаме новолуние, в атмосферата са по-силни отрицателните йони, което всъщност привежда тялото в едно много комфортно състояние. Но когато по време на пълнолунието атмосферата е изпълнена с отрицателни йони, това води до един силен дискомфорт в тялото, особено ако вече имаме наличието на някакъв дисбаланс. И при много хора това се проявява като вид лунатизъм или налудност. Започва тялото да се напряга силно. В същото време имаме и петте сезона, на изток смятат, че сезоните са пет, на които съответстват също различни цветове, резонанси, всеки сезон си има своите храни и съответстващи активни органи и емоции. Така че в тези естествени цикли, както казахме, се включват двучасовите цикли, двудневните и имаме и сезонни цикли. И всичко това се движи непрекъснато нагоре и надолу в един непрестанен цикъл. Всичко това слиза надолу, докато стигне най-ниската си точка, която е в момента на зимното слънцестоене, което е 21 декември. След това енергията започва да се вдига постепенно, докато достигне върхната точка на 21 юни, което е лятното слънцестоене, и така продължава да се движи непрекъснато нагоре и надолу. И в същото време над всичко това, което представляват едни портали за лесен достъп до нашите конкретни органи и емоции, над всичко това се надгражда и нашия вътрешен индивидуален космос, свързан с астрологията ни. Ако отидете на изток при някой лечител, той ще поиска да, освен да прегледа вас, също така да види вашата астрологична карта, защото се смята, че тя също има силно влияние върху това какво състояние организма ви. Но, както споменах, до сега говорихме за клетката като нашето вътрешно слънце, една малка слънчева система, но не трябва да забравяме и първия принцип на здравето, който е свързан също с това, че стресът се регистрира директно в нашите течности вътре в тялото, във водния елемент. И той води до една дехидратация на тялото. В същото време, ако това съобщение за стрес остане регистрирано повече от 2 години в тялото, продължи дълго време, тогава стреса вътре в нас започва да се увеличава, тъй като тялото от толкова много дехидратация започва само да произвежда стрес и се получава един порочен кръг, един параграф 22. Това е схема на клетката, както казах, тя е нашето вътрешно слънце. И всъщност ние искаме да вкараме вътре в клетката максимално количество информация, която идва към нас чрез светлината от външния космос, от Вселената. Защото именно това ще реши как точно ще функционира клетката. Защото ако се замислим за активната част от деня, когато слънцето грее, това е доминиращата част от деня, това е момента, в който елементите натрий и калий се придвижват навътре към вътрешността на клетката. Натрий и калций, извинявайте. Като натрият ще изтласка навън калия, а пък калцият ще изтласка навън магнезия. И всъщност това ще се случи в най-екстремната част от деня, момента, в който се чувстваме най-изморени. И след това си лягаме и вече попадаме под въздействието на Луната. И както знаете, Луната влияе на течностите, знаете за приливите и отливите по влияние от Луната. Затова в този момент в организма ни под влияние на Луната, фактически натрият, който върви винаги в комплект с калция, започват да излизат извън клетката. И в същото време пък, по този начин, калият и магнезият навлизат вътре в клетката и се получава едно естествено движение, естествен ритъм на движение навън и навътре от клетката. Ако познавате структурата на клетката, знаете, че клетъчната мембрана се състои от три части – вътрешен, външен слой и една част, която лежи между двата слоя, която е съставена от мазнини. Фактически външния и вътрешния слой, те имат електричен заряд. А тази част по средата, тя представлява нещо като компютърните портали и съдържа в себе си така наречените канали на калция. Така че виждате какво движение осъществява. През деня натрият и калцият влизат в клетката, а от нея излизат калий и магнезия, а през нощта този процес се обръща. Но на физическо ниво се оказва, че няма достатъчно количество канали за калция, за да може целият да излезе свободно.
Така че трябва да има някаква друга причина, за да регистрираме наличието на толкова натрий и калций в клетката вечер и извън клетката на сутринта. И именно тук всъщност се разбира защо е толкова важно взаимодействието с външното слънце. И ако храненето ни и тялото ни е в баланс, тогава клетката нормално притежава известна полярност. Ядрото е заредено положително като заряд, вътрешната част на мембраната е отрицателна като заряд, а външната положителна отново. И ако съответно вашата диета съдържа много електрони, те по принцип можем да ги приемаме в тялото си или чрез храната, или чрез стъпалата си, когато ходим боси по земята, тогава всъщност какво представляват електроните? Те са отрицателно заредени субчастици. Когато вашето тяло е в баланс, тогава всъщност клетката може да привлича тези електрони към себе си и всъщност около нея се образува нещо като един облак от електрони. И този електронен облак всъщност привлича към себе си фотоните и успява да ги улови. Фотоните идват отвън, те идват от слънцето със светлината и биват уловени с помощта на този облак от електрони. А фотоните от своя страна всъщност привличат молекулите на кислорода и по този начин, чрез този процес, кислорода с помощта на фотоните и през електронния облак навлиза в вътрешността на клетката. И ако разгледаме на енергийно ниво трансформациите, които се случват в организма ни, всъщност са ни необходими достатъчно количество фотони и съответно молекули на кислород, които да спомагат за различните трансформации, които се случват в организма. И всъщност, за да може вашия организъм да е максимално енергийно ефективен, трябва клетката ви да има максимално голям облак от електрони, които да привличат максимално голям брой фотони, които пък да задържат много кислород, за да може да произвеждате необходимата енергия за функционирането на тялото. И затова от гледна точка на храненето търсиме една диета, която ще ни осигури максимално количество електрони, за да можем всъщност да поддържаме и също така и клетките ни да имат максимално голяма амплитуда в заряда, за да можем съответно да привличаме голямо количество фотони, които да задържат максимално количество кислород. И затова всъщност търсиме точно това огромно голямо количество, голям електронен облак около нашето вътрешно слънце, за да може съответно да привличаме максималния брой фотони, които представляват светлината или универсалната мъдрост, която се съдържа в нея. Като по този начин, привличайки светлината отвън, ние успяваме да я оползотворим вътре в клетката и да създадем още светлина. И затова търсим този ефект, фактически да увеличим количеството вселенска мъдрост, която навлиза в клетките ни, носи тази информация и в същото време да не приемаме храна, която да ни носи шум или някакво напрежение в течностите на тялото, което ще ни пречи да чуваме посланията на тази вселенска мъдрост. И затова всъщност идеалната клетка ще се храни и ще произвежда енергията си най-вече на базата на само 20% глюкоза и 80% кислород. Защото тя ще се намира в идеалната ситуация, където ще може да привлича достатъчно фотони, които да привличат голямо количество кислород, тези 80%, които ще й осигуряват необходимата енергия. Имаме 16 различни етапа на промени в състоянието на здравето на организма, като всяко едно от тях е свързано с различно ниво на такива допълнителни дразнители, които ни пречат да чуем посланието от Вселената. И всъщност последният етап на тези 16 етапа на здравето, т.е. най-ниският етап, е когато клетката оперира с изключително малко кислород. И тогава съотношението на кислорода и глюкозата се обръща напълно и тя оперира на базата на 80% глюкоза и единствено и само 20% кислород, просто защото само толкова процента могат да достигнат до вътрешността на клетката към този момент. И всъщност към до този етап клетката оперира в почти анаеробна среда, и това е типично за раковите състояния. И всъщност към този момент ние оперираме в така наречения енергоспестяващ модел, когато клетката, за да може да оцелее, започва да се размножава много бурно.
И всъщност това, върху което искам да обърна внимание, е, че ние всички трябва да заглушим този вътрешен шум в нашите течности в тялото ни, защото това ще ни позволи да, до нас да достигне тази вселенска мъдрост, вътрешната информация, която се складира в фотоните светлина, идващи от Вселената отвън, в електронните облаци около клетките ни, които, т.е. ние сами произвеждаме тази, достигаме до тази информация в зависимост от своя начин на живот и храненето си. Така че, когато Тони Райт казва, че ние сме в състояние на лудост, точно това има предвид. Това е цялото това объркване, което идва от този външен шум, многото информация, която се регистрира в нашите течности в тялото. А на изток считат, че всъщност течностите в тялото съставят нашата централна нервна система. И когато тя е свръхвъзбудена, тя започва да регистрира в себе си страха. И по този начин се получава този затворен кръг. От многото шум минаваме към хаос, минава се през различни увреждания и изкривявания и се стига до тази така наречена лудост. И всъщност оттам идват и болестите. Това означава, че ние се отдалечаваме от тази основна информация, която достига до нас от космоса с помощта на светлината. И затова винаги подчертавам връзката и приликата между хората и китовете и делфините, защото и в двата случая това са бозайници, които са избрали да складират в себе си много големи облаци от електрони. И когато казваме за някой човек, че той е просветлен, това всъщност няма нищо общо с религията. Е много буквално и директно, защото означава, че човека всъщност позволява на тази вътрешна светлина да навлезе в него и да той да бъде в контакт с това послание от Вселената. А двата най-подходящи момента във всяка година за прочистване на тялото, за това да прочистим своите течности, представляват именно двете равноденствия, есенното и пролетното равноденствие. В северното полукълбо, където живеем с вас, в момента на пролетното равноденствие, което е около 21 март, се обръща потока и движението на енергиите. До един момент тя се е движила надолу и сега започва всъщност да се изкачва постепенно нагоре. А пък при есенното равноденствие, което наскоро настъпи, всъщност се случва обратния процес. От високите енергии на лятото ние преминаваме постепенно към ниските енергии на зимата. И затова в периода между пролетното и есенното равноденствие ние сме подвластни на едни по-отварящи енергии. Затова консумираме и по-бързо растящи храни, храни, които растат над земята, които ни дават повече от този тип енергия. А пък сега вече след есенното равноденствие ние навлизаме в зимните енергии и водния елемент и тогава нашите телесни течности по естествен начин започват да се свиват. Затова трябва и да променим начина си на хранене, тъй като енергията се променя, потока на енергията вече тече нагоре по гърба и надолу по предната част на гърдите и ни дава един различен тип жизненост. Затова трябва да преминем към по-друг тип храна, предимно неща, които растат под земята. И какво всъщност се случи с нас по време на това равноденствие, както и по време на всяко едно равноденствие? Всъщност в тялото се получава един засилен детокс и движение на течностите. И всъщност на клетъчно ниво ето какво се случва. Токсините излизат от вътрешността на клетката, навлизат в лимфната система и чрез лимфата навлизат и в кръвта. И тогава кръвта минава през черния дроб, където всъщност минава след това, се процежда в жлъчката, оттам отива към дебелото черво и чрез дебелото черво всички тези токсини биват изхвърлени навън. Така че ако телесните ни течности са по-бистри и чисти, всъщност този процес ще минава много бързо и безболезнено. Има и други пътища за елиминиране, освен този. Единият е чрез кожата, а другият е чрез белите дробове и дишането. А пък бъбреците всъщност не са част от тези пътища за елиминация, тъй като ако черния ви дроб работи достатъчно добре, няма да натоварва бъбреците. Но какво се случва, ако имаме много голяма токсичност? Казахме от клетката, тя минава в лимфата, през кръвта и оттам в черния дроб. Но черния дроб има ограничен капацитет за преработване на тези токсини и когато се претовари, те започват да се връщат обратно по веригата, чрез кръвта към лимфата.
И когато тези токсини се върнат обратно към кръвта, много често се получават странични ефекти. Примерно започвате да виждате как кръвната ви захар варира или имате сърбежи по кожата. Ако продължи нататък към лимфата, тогава хората започват да развиват различни настинки, грипни състояния. Но тъй като искаме да изхвърлим този токсичен товар от тялото си, не искаме да остава вътре, в този контекст именно равноденствията са един прекрасен подарък от природата, който ни позволява да се прочистим. А на изток знаят, че ако човек успее да се справи с прочистването по време на равноденствията, тогава ще прекара останалата част от годината доста спокойно и в добро състояние. Така че именно тези два момента в годината природата ни ги предоставя като възможност да променим нещо в себе си, да се изчистим и да се подготвим за следващия период. В момента това е зимата. Но нека сега да разгледаме конкретния начин на хранене, който ще подкрепи именно този оптимален модел на функциониране на клетката. И мое лично убеждение, изследвайки работите на Рудолф Штайнер, е, че за да можем да използваме храната, трябва всъщност да развием една вътрешна гъвкавост. И е важно как ще го преведем, защото всъщност под вътрешна гъвкавост имаме предвид да няма съпротивление, да няма съпротива вътре. Защото ако видим колко много шум се случва вътре във всеки един от нас, тогава ще разберем колко много вътрешна съпротива съществува в организма ни. А вече от своя почти над 40 годишен опит съм се уверил, че най-важният компонент на грижата за себе си е да улавяме това послание, което достига до нас чрез течностите в тялото ни, чрез храната. Това включва също така и цветовия спектър на храната. И ако се замислите за това преобръщане на количествата кислород и глюкоза, от което се храним, тогава ще разберете до каква степен всъщност шумовото замърсяване вътре в нас ни пречи да достигаме до посланието. И защо всъщност трябва да се съобразяваме с мъдростта, която естествената лечебна система ни предоставя. На времето, когато човек е бил болен, са му предписвали диета, която се състои от само от един единствен продукт всъщност. И ние, примерно с един мой приятел в Англия, познаваме една възрастна дама, чието здраве рязко се влоши и всъщност забелязахме, че тя в диетата си използва много малко разнообразие от продукти. А ако се замислиме как се храним тук на Запад, ще разберем къде се корени злото, всички тези смесвания на различни неща, които правиме, всички продукти, които използваме. Тъй като в момента всъщност енергията ни все повече пада, може би трябва да се замислим дали не трябва да опростим диетата си. А вече от гледна точка на ежедневния цикъл, знаем, че храносмилането е най-активно сутрин, в периода между 7 и 9 часа сутринта, като постепенно през деня намалява, докато в края на деня съвсем затихва. Затова е добре да си оставяте един 4-часов период от време между последното хранене и заспиването вечер. И в същото време да се храните преди да залезе слънцето. Защото светлината представлява енергия за нашата система и затова е хубаво също така през зимата да се храним с по-комплексни храни, защото тогава има по-малко светлина, по-тъмно е навън. Затова аз често насърчавам хората да съобразяват своята активност и храната си с сезонните, защото през лятото ние се движим, има повече светлина през деня, движим се повече и затова е истинска лудост да поддържаме същия начин на живот и през зимата, когато е тъмно и денят е много по-къс. Затова винаги се старайте да напасвате своят ритъм с ритъма на сезоните. Затова аз лично смятам, че трябва да отдадем уважение на факта, че човешкото тяло може наистина само то може да лекува себе си. Като чуе това послание отвътре, което всъщност то е събрало от Вселената отвън. Затова, имайки предвид, че именно течностите в тялото ни са главния склад за цялата информация, която ни е нужна, това ни навежда на идея какво трябва да представлява нашата диета, кои са основните съставки на добрата диета, а това са именно плодовете и зеленчуците. И под зеленчуци имам предвид зеленолистните и различните видове кълнове.
всъщност именно тези живи храни ни дават необходимата ни информация, която при тях се предоставя във формата на различни фитохимикали, но всъщност това е едно енергийно послание, което се трансформира в нашите телесни течности и създава тази вътрешна гъвкавост, за която говорихме досега. А тя не е нищо друго, освен енергия. Енергия, която се предава чрез цветовете, начина по който са отглеждани тези живи храни. Също така зависи как използваме храните си. Ако се замислите за мюслито, което много често се ползва, това всъщност е една изсушена, втвърдена зърнена култура, която по-скоро ще отнема от телесните ни течности, за да бъде храносмелена, отколкото да ни даде някакви течности. И затова е много важно да внимаваме какви точно храни консумираме и как. Също така е много важно и да обръщаме внимание на цветовете на нашата диета, какви цветове храни се храним, използваме и всъщност дали са сурови, защото именно в сурова форма те ни дават най-много енергия, те са все още живи. И винаги в този контекст обичам да разказвам една история. Имам един приятел, който отглежда състезателни гълъби. И сподели един път с мен, че те през зимата просто изпадат в някаква като летаргия и не могат вече да се състезават. И аз му предложих да направи кълнове от алфа-алфа и да им даде да пробват. И той каза, че в рамките на половин час те вече са били в много по-бодро състояние. Така че тук става въпрос за директен трансфер на енергия. И за това всички тези продукти, които съдържат много каротиноиди и биофлавоноиди, всъщност са основни за всяка добра диета. И затова много силно ви съветвам да погледнете книгата на Тони Райт, можете да намерите отпред, в която той внимателно разглежда своята теория, че ние сериозно сме увредили функционирането на тялото и мозъка си именно чрез промяната в хранителния си режим. И затова той казва, че ние сме се придвижили на времето сме имали една много силна имунна система, в която течностите са се движили добре вътре в тялото. Минали сме вече в момента към едно изключително стероидно хормонална имунна система. Това се случило и също така и поради много ниското производство на фотони вътре в тялото и също така намалената функция на епифизата или така нареченото трето око. А пък в оригиналната диета на човечеството, която сме следвали в древни времена, всъщност тя била богата на плодове и зеленчуци, т.е. на каротиноиди и флавоноиди, което е спомагало за това нашата епифиза да произвежда голямо количество мелатонин в мозъка. Вече това високо производство на мелатонин всъщност помага на тялото да произвежда така наречените пуферини, които пък подпомагат клетъчната мембрана в това тя да насърчава клетката сама да произвежда фотони, едни биофотони, които клетката сама произвежда, а не просто взима отвън на готово. И един друг начин да поддържаме своята лимфна система в добро състояние, кръвта си така да не е твърде гъста, това е, всъщност трябва да разгледаме количеството на наситени, на всякакви мазнини в диетата си всъщност. Мазнини и масла. Защото в западната диета не просто използваме увреден тип мазнини, но също така използваме прекалено голямо количество от тези мазнини. А вече загретите мазнини представляват едно огромно предизвикателство за черния ни дроб. Опасността там се случва, когато тези мазнини навлизат от черния дроб в тънките ни черва и оттам вече проникват в лимфната ни система. Именно тези неразградени мазнини, които започват да проникват в нашата лимфна система, представляват този шум, това натоварване на системата, което ни пречи да поемаме посланията на Вселената. А тази лимфа, която е наситена с въпросните мазнини, от своя страна създава по-гъста кръв, която пък не се насища достатъчно с кислород. И тук вече се случва този феномен, който обсъждахме, когато клетката става по-скоро анаеробна и започва да оперира повече на основа глюкоза, отколкото на основа кислород.
Но ако поддържаме своята лимфа и кръвта си по-бистри и чисти, тогава глюкозата няма да създава такава ферментация в организма. И ако искате да разберете малко повече за така нареченото духовно хранене, можете да се запознаете с една от лекциите на Рудолф Штайнер, която ще откриете в неговия архив. Има го в интернет. Тази лекция се нарича «Проблеми на храненето». Той е изнесъл в Мюнхен през 1924 година. В тази лекция говори за това как тялото само може да произвежда мазнини и по този начин също ще интегрира своето духовно и физическото си тяло в едно и няма да бъде прост наблюдател на всички процеси, които се случват. А има връзка между всъщност това, че произвеждаме собствените си мазнини и наличието на каротоноид, което идва от по-наситените плодове и зеленчуци като цвят. И това са неща, които са дълбоко свързани с производството на вътрешната ни светлина. Защото много често казваме, че ние сме същества съставени от светлина, но всъщност не си даваме сметка до каква степен сме въвлечени в този процес, че можем всъщност сами да произвеждаме своята светлина. И всъщност именно това, намалената употреба на мазнини и масла, повече консумация на плодове и зеленчуци, особено с по-наситени цветове, всичко това ще ни помогне да поддържаме тялото си по-алкално като киселинност. Също така ще ни помогне да регулираме и температурата на тялото си, защото тялото на човека в последните години, всъщност естествената температура, нормалната на тялото е спаднала с 1 градус. Затова и в своята работа аз толкова наблягам на употребата на йод и изключително това е много важно за регулиране на щитовидната жлеза, което пък е жлезата, която отговаря за регулацията на метаболизма на тялото, което вече е свързано с всички тези толкова важни фактори – хидратацията на тялото, неговото pH и температурата му. Именно този оптимален модел на функциониране на клетката ни позволява да имаме много здравословна флора в червата си, защото по принцип в човешките черва се съдържат около 2 кг различни бактерии, които си живеят вътре. И именно флората на червата и отговаря и за употребата и производството на всички витамини от групата. Аз лично от опит съм се убедила, че тялото може да използва тези витамини само и единствено, ако всъщност само си ги е произвело чрез флората на червата. Наблюденията ми са показали, че всичко това, което ние използваме като храна, може всъщност да ни попречи да произвеждаме веществата, в които по принцип сме в състояние да произведем и сами. Преди време гледах едно предаване по телевизията за различните начини и видове раждане при различни хора, различни двойки. И една от двойките бяха фруктарианци, ядяха само плодове. И телевизията беше интервюирала и акушерката, която е помагала за раждането, която сподели, че никога не досега не е виждала родилка с толкова високо ниво на хемоглобин в кръвта. Така че виждате как нещо толкова елементарно, всъщност ние коренно погрешно сме го превърнали в някаква догма. И този вътрешен шум вътре в нас всъщност е отговорен за всички тези погрешни схващания и това ние да не виждаме нещата такива, каквито са, да не разбираме собствените си химикали, примерно, вътре в тялото. Именно по този начин всъщност ние прекъсваме и общението си с Вселената, като не разбираме и не усещаме тези универсални принципи, защото, примерно, храносмилателният тракт е нещо като една тръбичка вътре в нас, която съдържа цялата тази чревна флора, която пък от своя страна е свързана с контролирането на толкова много от важните механизми за функционирането на организма. И затова аз винаги слагам и акцент на това колко е важно да се ползват техниките, които да подкрепят нашето тяло в тези толкова важни моменти на преход, каквито са примерно равноденствията. Винаги повтарям на моите студенти, че трябва да подкрепят тялото чрез тези техники. Това са древни техники, които съм описала в книгите си, като има такива, които подпомагат работата на лимфата, на черния дроб, на кожата и ни помагат да елиминираме токсините, защото това е част от един естествен процес, който се усилва по време на равноденствията и тогава много хора започват да усещат различни проблеми и болешки вътре в себе си. А е много важно да всъщност да възприемаме лечението като едно изчистване на живота ни. Лечението не е нищо друго, освен това да подкрепим живота си и да го изчистим от всичко ненужно.
И именно равноденствията са много подходящ момент с помощта на техниките да постигнем това. В този контекст, факта, че преди 10 дни имаше есенно равноденствие, а само преди седмица бяхме свидетели на пълно лунно затъмнение на така наречената кървава луна, всъщност това представлява една огромна възможност за промяна в тялото ни. Знаем, че понеже тялото е манифестация или олицетворение на душата ни, това означава, че можем да променим и душата си по този начин. Именно за това е важно да използваме тези моменти, да прочистим всичко вътре в себе си, да заглушим тази лудост и да поемем най-накрая отговорност за това да излекуваме и себе си, и земята си. And it starts with respect. И всичко това започва обаче от уважението. Ако имате вие въпроси сега, имаме малко време. Ролята на And what is the part of the meditation and the relaxation techniques in our lifestyle? Да, много е важно, защото всъщност точно тези моменти ни позволяват да заглушим целия шум вътре в себе си, за да можем да чуем посланията на Вселената. И затова е важно да спрем, да си намерим някакво специално място и да се отпуснем, и то често да правим това, защото ако не го правим, означава, че никога всъщност не си даваме възможност да презаредим батериите си. At the previous lecture, we were told that the human organism cannot produce the B12 vitamin. Mm-hmm. What do you think? Because you've just said the opposite. I absolutely know it's not true. Аз абсолютно смятам, че това не е вярно, че не можем да произвеждаме B12. Аз лично не смятам, че е вярно, защото наскоро също така гледах една програма по телевизията, където правяха изследвания на голям брой хора. Имаше и вегани, и много рол вегани, и суровояци. И при тях нивата на B12 си бяха в идеално състояние. Разбира се, тези хора използват много водорасли и други подобни продукти, но въпреки всичко аз лично смятам, че трябва да спрем да повтаряме мантрата «не може да бъде», «не може да се случи». И също така смятам, че няма и нелечими болести. От моя личен опит ми е показал, че всичко това е една концепция, която някой друг ни е наложил от своята гледна точка. Значи вие не приемате добавки за B12? Не, не приемам лично аз такива добавки. Да, защото аз не си проверявам нивата на B12, не се занимавам с това, защото смятам, че ние сами си създаваме колективно един затвор по този начин. Наскоро бях на една конференция и там по въпросите на рака, и там попаднах на един уъркшоп, посветен на работата на доктор Макс Кърсън, който се водеше всъщност от една от моите студентки и бивши, и тя ме покани да взема участие, но всъщност човека, който водеше уъркшопа, изведнъж заяви, че в момента лечението според метода на доктор Кърсън се актуализира и че вече правят тестове, кръвни тестове всеки месец. И тогава жената, която седеше до мен, каза: какво е това? Моята кръв е в идеално състояние, обаче имам рак из цялото си тяло. Така че всъщност няма връзка. Към този момент на живота си смятам, че трябва цялото мислене да го изхвърлим от главата си и просто да млъкнем за момент, да утихнем и да започнем от нулата. Аз самата, от мой личен опит, всъщност много харесвам една история, която вчера ми разказаха за Петър Дънов и Рудолф Штайнер. По времето, те понеже са преподавали по едно и също време, един българин е решил да стане ученик на Рудолф Штайнер и го е помолил за това, и Штайнер го попитал: откъде идвате вие? И той казал: от България. И той му казал: върнете се обратно в България, защото там си имате достатъчно добър учител. И смятам, че учителите идват винаги в подходящото време, правилното време, и че ние също притежаваме такива вътрешни познания, защото нашите клетки представляват едни малки вътрешни слънца. И затова трябва и да се отворим, затова да видим магията отново, а не да слушаме другите да ни казват как това е невъзможно или не се случва. Аз лично съм виждала много малки чудеса да се случват с помощта на компресите с рициново масло или урината, обтриванията с урина. Тоест всичко е възможно. Живеем в невероятно време, когато вселенската енергия наистина се придвижва напред, и просто трябва да приемем тази възможност и да се носим с течението, да следваме потока на енергията. Други въпроси има ли?
I don't know if you've mentioned it, but because now we know that most of our body consists of water, and probably you've heard talking about the memory of water. What do you think about that? Beautiful work. Да, прекрасна работа на Емото. Да, и всичко това е във връзка и с мисълта. Има един такъв много интересен експеримент, за който чух, проведен в Бристъл, за който са взели известно количество сготвен кафяв късостеблено рис и са го оставили 3 дози за 10 дена да престои в едни бурканчета, като едната доза е била контролна, с нея нищо не са правили, и другата е била поставена в бурканче, в което редовно са отправили някакви обиди и са съдържали така неприятно. А последното бурканче всъщност винаги са отнасяли много дружелюбно, с много обич и внимание. И такива мисли са отправили по-скоро към тези бурканчета. И в крайна сметка контролната доза не е ставала за ядене. Дозата, към която са отправили отрицателни мисли, е била в отвратително състояние, абсолютно ферментирала, а тази, към която са мислили позитивни неща, е била в идеално състояние. So where should we get our proteins from and what is the good amount of proteins for the body? Основна грешка в съвременното мислене е, че трябва да разделяме храните и техните хранителни свойства на това, според това колко въглехидрати, мазнини или протеини съдържат. Много е трудно да ползваме тази теория, защото повечето храни съдържат по известно количество от всяка от тези категории. Но, примерно, мангото съдържи много голямо количество омега-3 мастни киселини, което въобще не се отчита в повечето случаи. А и е много трудно в природата да се намери храна, която да съдържа само една от категориите. Повечето съдържат по няколко. При веганите, примерно, те много често добиват своите протеини чрез варивата. При суровояците се използват много голямо количество пък семена и ядки, което не е чак толкова добре, защото всъщност тези продукти съдържат много голямо количество мазнини, което стагнира лимфната система и всъщност затруднява движението на течности в организма. Затова е по-добре да използвате варива, различни кълнове, неща, които не затрудняват движението на течности в организма. Can you give us a specific example of a balanced diet? Because there's so many different diets nowadays, like raw veganism and many others. But can you give us your idea of a balanced diet? Не мога да ви дам конкретен пример, защото всъщност всеки конкретен пример важи за конкретен човек. Тоест, трябва винаги да се подхожда индивидуално към нуждите на конкретния човек. Това, което мога обаче да кажа, е, че трябва да се върнем по-скоро към оригиналната диета, оригиналния хранителен режим на човечеството, което е се основало предимно на плодове, различни корени и листни зеленчуци и растения. Защото този тип диета фактически не е включвал никакви добавени мазнини или пък загрети мазнини, не е имало сложни захари, не е имало животински продукти. В днешно време има много диети, които изключват определен тип продукти, но наблягат на други, както примерно изключват, да кажем, въглехидратите и сложните захари, но наблягат на животинските продукти. Но това също създава един голям дисбаланс в организма. Затова трябва да вземем тази оригинална диета, оригиналния хранителен режим и около него вече индивидуално да надграждаме според собствените потребности. И също така, моята работа е по-скоро работата на един фасилитатор, човек, който да помогне пациента или конкретния човек, който идва за консултация, да достигне до собствената си вътрешна мъдрост и да усети какво му е нужно на него самия. I hope we'll meet again soon.